Здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Shadow Gamer BG и сега цъкаме на Minecraft Pocket Edition. Не, нито на какво друго да цъкаме, смисъл. Няма смисъл да цъкаме на друго. Скин. Чакай, това да си избера скин. Аз имам мисче. Не ми се запазили обаче. Сега трябва да се намеря един скин. Не харесва, защото сме сложил на кой. Ето много го искам, ама е заключен. Иска се да бъде малко. Ще ми заслъжа... Той е 10. Макар че така. Не съм направил World, искам да кажа само, защото ресурсът е сега забелязвам плащане. Така. Не съм направил World, защото искам да направя World на кадър. Мисля да мога да хем, защото искам да видя дали имам късмет на кадър. Ще го кръстиме. Опа. YouTube Survival. Това слагаме го на нормал. Survival Infinity. Бля. Опс. Ми идва съобщение от Clash Royale. Паднах се на... Може би... Не най-тъпото място, всъщност имам тъпи места, макар че не че забравих, че... Пишете ми, имам един въпрос към вас. Някой от вас, ако знае в коментарите ми пише, дали като си свържа клавиатура към таблета, ще мога да игра на Майнкрафт, като от едно играя на компютър с клавиатурата. Къде ще тръгне мишка? О! Перфектно! Това ми трябва да ръце. Виждате, много обикновен Майнкрафт. Дръвтре. Аз съм много тъп, исках само да тръгна напред. Дръвте, да събираме. Както виждате, няма да ме интересно, може да говоря нещо, като събирам дърво. Жадам да нещо, докато правя. Макар че ще е малко по-забавно в момента, защото как да го обясня, как ми лагва, не нужно. Сори, много лагва. Сори. Да ще лагва доста. Чутвърдо. Кейчва не съм така тунелче. Първо трябва да направим крафтинг. Бариера се глутнем. Ще ми за да намеря някакво хубаво място да му нещо не се установя за малко. Ще горе да се установя, ще е удобно, имайки по-горе, като виждам. Трябва да се кача. Обичам автоджъмп. Мисля, че има автоджъмп или да се задна, не помня. Съм играл отдавна. Вече много хора в Майнкрафт, като се свикнали, трябва да си джъмпат. Обичат автоджъмп, аз го обичам. Защото не, само искам напред, като ми скача. Сори за лага. Има колко. Това е хубаво място, бе. Между другото спаднахме на хубаво място, защото това дърво е доста яко. Искам само да кажа, че не е нужно да справя всички инструменти, главно кирка трябва. Ако намеря какво ще е. Да сметите, ако намерите какво ще е. Така че мисля, че се спомня на най-хубавото място. Дай ми то скоро. Сега отиваме тук, някъде имаше много. Хип срещу има
Бая. Бая. Съм събирам. Не е толкова забавно. Няма какво да говоря, освен че това ще трябва и това ще чакат най-много това. От моите... Това канал може да снимам нещо, влогчета, нещо. Баба. Имал съм и други канали, има, нали, като се забравиш паролата и си преинсталираш телефона и таблета, не, главно телефона си преинсталирам, така че да не е малко такова. Щях да се метна, мисля тук всъщност да почна да копа, където има и повече тон. Отивам на по-високо място, обаче искам да почна. Ще се видя защо искам по-високо, накъде ще почна да се завърна. Така, както виждате, почваме да копаем. Всеки, който е видял Майнкрафт, съмнявам се да не сте играли Майнкрафт до сега, да не сте виждали Майнкрафт. Много се съмнявам. Просто много хубава игра според мен. Майнкрафт. Не знам, че говоря така. Днеска съм малко нервен, ама... Нещо по-го... Това по-ле. Мисля, че ми трябва точно вече. Брайтнеса, само да видя на колко ми чака. Settings. Brightness май не ми е на макс вече. Touch. Кейборд и маус. Да, може да се играе Майнкрафт. Така е направено. Профил. Майко, Brightness трябва да ми е на макс, бе. Това сега е друго нещо. Вижда се вече. Сега, ако не се е виждал, се извинявам. Но, моя враг грава. Все хубаво, като ти даде в момента. Ако намериш грава, не можеш да се отървеш от него после. Мраза гравел. Единственото хубаво нещо, което получава от гравел е флинт ти да. В модът Майнкрафта гравел е полезен. Вижда се колко е достъпно. Този гравел ми държа само на флинт. Не беше много гравел, но все пак. Обаче сега ми се изкаже едно лъч. Така, събираме това колко и ще излезе айрон някъде ще. Обаче в Майнкрафт никога развитието не ми върви светлина ли видях? Чакай сервера да не мога да направя. Искам да направя. Но всъщност колко много е бил тук грава. Така виждате колко не няма да ни трябва. В съвравел ми винаги намирам кол, пещери и айрон. Значи кол намирам. Пещери, айрон не мога да намеря. Намирам пещери, ама тези пещери са... Чува ми се ръкопа до бедрок и да няма никъде айрон. Мискират. Дай тук. Накам.
си има никакво. Да си имаме никакво да сме, да. Това ще купая по-бързо, като няма да има шита за да гледат какво купая. Дигнах. Продължавам. В момента, виждате, не ми се натоварва толкова много телефона, защото няма хиляди дървета от мене. До около мен има преди. Если постана съм палени нещата, между другото. Дайте малко да променим. Съжалявам, че не говоря, ще преснимам като да кажа. Не пореден. Това ще е скучен епизод на Майнкрафт. Сигурно около 2 стака камък и повече ще събера си, докато намеря нещо хубаво. Или намеря нещо хубаво, съмнявам за пример да ми излезе дарен диаманти. И сега аз съм го и гледате 2 диаманта ми. Не, 50 диаманта ми. Само това става, ще за 50 диаманта ми. 3 айрон. Точно за диаманти да имам, айрон да нямам. Не знам, колко са много големи късмети, как мерят с айрон. Защо? Yes. Всъщност защо? Викам защо. И имаше малко сигурно. Мен си имам да представя още един ли е горе. Мисля обаче да спи. Да може да всъщност ще изключа догоре. Охо, айрон. Добре, толкова много копални не беше на. Охо, добре. Това не беше никак за 14 айрон. Не много, ама не и малко. Надявам се скача на време, преди да свърши да отрастваш клипа. Още горе. Али къде по-нагоре. Тенце. Късно се почна, помисли тук да си продължа нещо, така се разкопая. Не. Чови. Сега тук слагаме този айронор. Той сега. Всъщност 2 ще ми трябва. И това ще бъде всичко в този клип. Абонирайте се, харесайте видеото. Аз бях Shadow Gamer BG и бъба!